Току-що намери идеалната отправна точка, за да изследваш Александрополи. Едно гостоприемно място за престой, изпълнено с комфорт и стил, което те доближава до всичко, което търсиш. Добре дошъл в LK Core Apartment, в сърцето на града. Просторната, модерна кухня те очаква, за да започнеш деня си или да приготвиш каквото пожелаеш след една изпълнена с разходки из града. Чист естетически стил, удобни пространства с 2 спални за пълноценна почивка. Банята излъчва простота и грижа, с модерен дизайн и функционалност за освежаване през деня. Апартаментът се намира близо до супермаркет, но истинското му предимство е местоположението му до всичко, което си струва да откриеш в Александрополис. Пространството е идеално за семейства и компании с минималистичен интериор. Разполага с втора светла и тиха стая с 2 единични легла, проектирана за комфорт и релакс, както и с много място за съхранение, което улеснява ежедневието ти. В LK Core Apartment престоят се превръща в част от приятното изживяване в Александрополис.